Ето това е моята салатка. Смятам, че с рибатон е чудесна. Ако ви е харесала и на вас, цъкнете по един лайк. Детето от много време ме врънка да му направя макарони на салата и сега започвам. Първо ще направим майонезата за макаронната салата. Макароните се варят. Сложили сме си едно яйчице. Сега ще налеем олио. Олиото на едно яйце е около 200 мл олио. Още. Така. И една лъжичка лимонов сок ще сложим. Аз предпочитам домашната майонеза, не обичам купешките, защото има много консерванти в тях. И сега взимаме си пасаторчето, долепяме го на дъното и започваме. И не мърдаме, не местим пасатора. Днеската не е готова, както виждате. Сега ще обеля тези яйчица. Майонезата нарочно оставих малко по-рядка, за да може хубаво да се обърка с макароните. Не знам какво друго ще сложим. Сега ще видя. Царевица със сигурност ще сложим. Хоп, едното яйчице е готово. Яйчицата са ми готови. Сега ще взема една краставичка сочна да си нарежа и нея. Ето е краставичката, измита, сочна. От един фермер съм я купила. Нарязах си краставичката и яйчицата. И сега след малко, когато макароните изстинат, ще започнем да сглобяваме. Дойде време на сглобяване на салатката. Сега първо ще сложим царевичката. Една консерва царевичка. На детето сигурно точно от една година съм му обещала да му направя тази салата. Сега краставичките и яйцата добавяме. Пет яйчица и една краставуна. Сега ще разбъркаме преди да сложим майонезата и сиренцето. На тази салатка ще й отива и рибатон, но после аз ще си сложа в моята чинийка, защото другите не обичат. Според мен още една консерва царевица. И още една краставица. И още една краставица ще поеме. Така че сега ще отворим още една консерва и ще нарежем още една краставица, защото е много макарончето. Да действаме. Няма време за губене. Гладна съм. Ето майка ми директно започна да реже в тенджерката. Краставичката предава голяма свежест. Не слагаме сол, защото
Ще сложим сиренце, а сиренцето е солено и ще си овкуси макаронките. Салатката като цяло. Така, краставичката е готова. Сега ще сложим и още една консерва царевица. Сега ще разбъркаме. Да видим започна ли да се получава. На мен ми харесва какви цветове има. Сега остана да сложим майонезата и сиренето, но първо ще настържим сиренцето. Директно в салатката. Сиренцето е доста меко. Можем и да го начупим. Давай, начупи го. Щом е меко. Да. Още малко. Както ви казах, майонезата оставих умишлено по-рядка, като сос, за да може по-лесно да се объркат макароните. На вас харесва ли ви тази салатка? Ако ви харесва, цъкнете по един лайк, добавете един коментар, кажете вие във вашата какво слагате. Аз колбаси не слагам. Както ви казах, ще си сложа после рибатон. Сега ще ви покажа порцийката. Ето това е моята салатка. Смятам, че с рибатон е чудесна. Ако ви е харесала и на вас, цъкнете по един лайк.